уважаеми зрители на телевизия ПИК, весели празници и така весело посрещане на новата 26-та година. Както знаете, по това време на годината винаги правим обзор на политическата година, на това, което ни се случи. Опитваме се да анализираме, да не повтаряме грешките от това, което сме изтърпяли, направили през предната година, така че да ни е по-добре през 26-та година или през следващата година. Но, за съжаление, в България сякаш от 4 години повтаряме едни и същи грешки. Казвам го без така да има какъвто и да било скептицизъм, но правим едно и също. Правим избори, очакваме различен резултат, а резултатът винаги е един и същ. Но днешния обзор ще направим с Виктор Димчев, който вече е на моята видеовръзка, и с него през тази година, която изминава, сме правили вече много анализи и обзори, в смисъл анализи на ситуациите, а сега вече ще направим и обзор на това, което ни се случи. Здравей, Викторе! Здравей! Весели празници на теб! Весели празници! Нека да започнем с така, както аз ги наричам, лексиконните въпроси, защото обзорите в общи линии са в такъв аспект. Задаваме едни и същи въпроси на зрителите, на гостите си, за да видим тяхната оценка на това, което се е случило. Според теб, каква е политическата равносметка на приключващата 25-та година? Най-сетне 25-та година ни донесе като една дядо Коледа сред годините един нов политически играч, а именно президента Румен Радев, който ще застане до двете големи момчета в българската политика, Бойко Борисов и Делян Пеевски, и те тримата заедно ще решат дали ще се разбират или ще се карат, дали заедно ще управляват или някой от тези тримата ще изпъкне пред другите или пък ще си припознае някой от тримата за другарче, и двама от тримата ще продължат да управляват България и през 2026 година, по начина, по който Пеевски и Борисов управляваха България през 2025 година. А какво успяха и какво не успяха да направят политиците през тази изминаваща година? За наше голямо щастие като българи, управляващите успяха да прекарат България през иглените уши на пътя към еврозоната, и само след няколко дни ние ще можем спокойно да се разплащаме с единната европейска валута, което многократно ще облегчи една от основните индустрии в България. Туризма, както и бизнеса, както и хората, които имат международна търговия, международни пазари. И това ще е едно голямо облегчение за българските бизнесмени, които след толкова много удари през тези почти 40 години преход ще могат спокойно да търгуват със своите европейски партньори като равни. Това, което не успяха да направят, не успяха българските политици да разберат, че народа има нужда от обединители, а не от разединители. От хора, които крещят за политики и излизат на площадите, за да се борят за някакъв вид обща синхронна политика, вместо да посочват недъзите на този или иной, или да му казват: ти си дебел, на тебе са ти криви краката, малка ти е главата или имаш малко коса. Това не успяха да направят. А кое би определил като най-сериозната и най-голямата политическа грешка в България през тази година? Настървението на политиците едни срещу други, без да усещат опасността от прииждащия авторитарен режим, който чака България в близко време, ако демократичните политици не разберат, че не може да има нормална европейска правова държава с авторитарен юмрук начело на нея. Много наистина гадно, би казал, зловещо звучи това, което казваш, но не е невярно. Според тебе, кое е най-значимото вътрешно политическо събитие на 25-та година, така, което можем да отличиме като събитие, поглеждайки назад с календара 365 дни? Безспорно, извървените финални крачки от пътя на България към еврозоната, което позволява фактическото пълноправно присъединяване на България към този огромен стратегически съюз, който ще функционира някой ден като една обща държава с единни граници, валута, вътрешна и външна политика, синхронизирана и добре настроена по най-добрите традиции, измислени от най-добрите и най-успешните демокрации в света, а именно тези в Европейския съюз. А най-значимото международно събитие кое би определил? Продължаващите преговори за финализиране на дълго продължилата повече от 12 години война в Украйна, която изглежда е на път да приключи, макар и с тежки загуби на Украйна, макар и с известни загуби от авторитета на Русия, която
Знаем, има огромни претенции и към оставащата част на Украйна. Това е голямото събитие и към него можем да закачим и че то отваря врата да бъдат преустановени една купчина други подобни тлеещи конфликти, прокси войни, които се водят между различните видове международни конкуренти и които в случай, че тази война не върви към този свой финал, биха избухнали в много голяма и страшна сила по начина, по който мирни държави като Тайланд и Камбоджа се карат, както и стари тлеещи конфликти като този между Израел и Иран се развихли с неочаквана сила. И, говорейки за всичко това, какво ще, според тебе, какво е най-голямото политическо предизвикателство, което стои пред България, а и пред света през 26-та година? Те са почти еднакви според мен и това е опита да не затъне и България и света в един особен вид източни диктатури, каквито все по-често се срещат от типа на китайската, руската, защо не дори унгарската, такива подобни диктатури, които да позволят на България, а и на държавите в света да удържат този наплив към авторитарна власт, към концентриране на недемократични принципи и идеи върху един човек, който да може с лека ръка да управлява по начина, по който преди един век бяха управлявани нацистските държави, например. Това е най-голямото предизвикателство за света, но за България особено силно, с оглед на това, че вероятно 2026 година ще ни донесе един резидент начало на държавата, който ще се опита да упражнява авторитарна власт, съсипвайки демокрацията и остатъците от политическите партии в България. Говорейки за всичко това, гледайки назад в годината, 365 дни, изговорили сме много думи. Коя е обаче думата, която бележи, която маркира 25-та година според тебе и тази дума, която утре като отмине тази година и се върнем за 25-та година, ще кажем, това беше годината на... Годината на ненавистта. Тази ненавист, която бяхме забравили, бяхме свикнали с нормалния политически диалог, отново изникна в България, отново хората започнаха да се противопоставят, да се делят на наши и ваши, да се обиждат арогантно, не просто в парламента, не просто по телевизионните студия, но и на улицата. Тази дума става все по-значима, защото разделя българското общество между такова живеещо в столицата, в големите градове и в малките градове и села на страната. Тази година наблюдавахме успоредно разделение и от страна на големите градове, и от страна на малките градове, които започват бързо и сигурно да разделят България на две, на център и на периферия. Това е изключително опасно и може в някакъв момент да изиграе много лоша роля в разделянето на България на два различни свята, където не просто политиците са различни и управляващите партии в съответните места са различни, но и стандарта на живот, отношението на хората и отношението на едните към другите се променя и то става все по-негативистично. За мен това е думата на годината – ненавист. Наистина така тежка диагноза чувам от тебе. Надявам се да имаш други очаквания обаче за 26-та година, макар че какви са твоите очаквания, ще кажеш ти в момента какво очакваш да се случи през 26-та година. Прииждащата авторитарна власт в България, водена от кохортата на президента Радев, тръби от няколко месеца за подготвена гражданска война в България. Война, която да измете враговете на народа. Една риторика, позната на България от далечната 1944 година, когато Отечествения фронт трябваше да измете онези, които са недоволни, започна с своите политически врагове, мина през своите политически партньори и накрая свърши с вътрешно-партийни чистки в самата комунистическа партия, управлявала тогава. Това предстои вероятно да се случи в България, ако ние допуснем обществото ни да бъде разделено от този прииждащ авторитаризъм, който строи от всяка една дума от президентските хора и от тази омраза и ненавист, която се сипе навред из страната, в опит да се покаже, вие сега ще видите ние като вземем властта какво ще ви случи на вас и как ще ви вкараме всичките в затворите и ще направим тази прокламирана гражданска война, което звучи напълно абсурдно на фона на мирния български народ и на 30 няколко години преход,
който уж правиме мирно и в който свалите между различните инакомислящи са били по-скоро рядкост. И сега тук е моментът да пожелаеш нещо на зрителите на видеовръзка за 26-та година, както се казва, новогодишните пожелания, да ги осурвакаш. Тъй като аз не съм президента Радев, нямам намерение да говоря за проблеми и желая здраве, щастие и успехи на българите, на зрителите на видеовръзка също. Надявам се да продължим да се обичаме и да се разбираме като народ, защото нашите цели в крайна сметка са едни и същи. Ние всички искаме да живеем добре в една уредена правова държава, където виновните получават своите наказания, а печелившите са награждавани по правилен начин, където доброто побеждава, а злото остава свито във ъгъла и бавно си бърше сополите от това, че е отблъснато и отхвърлено от обществото. Пожелавам да сме добри, да се обичаме и да продължаваме заедно пътя към европейска България, който съм убеден, че ще ни докара до едно хубаво място, вместо до това, което противниците на демократична България искат да ни закарат. Аз много ти благодаря, присъединявам се към твоите пожелания и аз пожелавам на зрителите на видеовръзка да ни гледат, да бъдат живи и здрави, за да могат да го правят и така надявам се, че сме им донесли повече доза оптимизъм, повече доза реализъм, дори ако щеш, в това, което сме правили през тази година. Виктор Димчев с обзор на политическата 25-та година и с пожелание за здраве и щастие в 26-та. Благодаря ти. Благодаря и аз.